Toflis, защото аз не съм майстор, no. Аз майстра мога. Абе, давай, че ще спихи чулата, ще ми си. Докато и да стане, брат. Подобрете катазан. Не! Но тото и какво, тото нищо не знае, прави седал някой той погадал с перце. О! Аз мога и малък да пусна какво. На све, луца. Охо, ти си чак там долу. Не мисля. Добре, малко повече се приближи. Окончи, у. Как си мислиш, като е по-нови са, дай, като ти вземе фол деймич. Не! Ай си, браве. Тор да му ебам майка. Няма пък да взимиш пъйче. Скакни да бута, бе, брат, два пъти сигурно ще да паднеш. Какво? За дупка там, де биеш. Ааа. Два пъти свикам, братка, два пъти свикам, ей, бутнал го, я се мога прави нещо и ти просто изкача пак. Той да ме беше бутнал, просто ще язък бе време. Не, ама няма как се изкачиш там без блок, ще дърпиш сот, когато имаш дърт там и нещо. АААА! Даже не те видях, чувам звуци просто от бягането. Но ясно те видях. А, добре, направи същата кришка като не. Значи. Тото е... е по-лош за тебе. Кова е тази вода, бе? Някой рандом блок, че вода. А? И рандом. Не забива. Да, аз викам са на мен или спойкна или той спава мърда. Кух. What? Так, фризва ми толкова жестоко. А, то есть. И проблем. Ну аж мои молодцы наебаха. Хе-хе-хе. Че он там някъде, а хуй ще идж. Дээээ. Преско! Дээээм. Ага. Йееес! Дээээм. Ще взимате с Бали. Бали. Не мога сега, като нямам бомка и копане. Не знам. Кой ядеш, ти си на 20 сърца, сигурно. Оф, аз се знам долу. Да. Това нямам какво да направя. Три. Не, аз съм реално, всъщност, нали... мога да това стигна, ама... аз съм много далеч от тебе. Не, да, защото аз се пактива. Ти буквално можеш да си направиш на дърва на брада, бати, и аз съм малко. Но в толкова скоба в план имах и той не прави. О. Майка му да е избавал.
Как Погба? Что за Джима в датка? Скоро победит, когда я кое мой на стороне, и Коста она тебе же на стороне. Не Оли! Что она? Сейчас и... Ибо... Сейчас сам убью. Потом падла, что он твой сбок. Слушай, я могу оставить. Что я говорю? Хитл манга, че? Let's go. Хитл. Браво. Оу. Полдышку всю голову снизу. За что? У меня что-то за скелли, что скелли на мой экран, как-то скелли. Особенно доста бел. Я только пак 15 гути, я не шел, бекаем, как-то все куда, бля. Кипа зомби. Да, это у меня какой-то... Майк, толку сам изумеющий на проекте за съебил, а брат, ты не смог управлял толку за время. Майк, спрятал цвету. Майко! Чакай, значит, ты начал скочил там горе и си паднал тук, и си уцелял. Не то шо. Е, те или след ти умря, ама уцеля падането напред. Не паднаш точно ти. Е, все пак ти лудо. Аз със хебела ми взе колко от 6-7 сата. И, то още повече беше лудо, брата, защото като такова със хебела, оставих мисля, че на 3 след ти ми взе половина сата фол демидж, и след ти имаше 2 скелета, брат. Аз като няма броня скелет, те правят точно 2 сата и половина, и двата ма мислеха. Стига точно. И, не, е, дали, опитах се и се получи. И ако видя, имаше някой от пръст там, да направено. Там се бях закопал. А, на, чукай па експлозия бяга от къде. Какво? Чукай па експлозия бяга от къде. Да ти, еката. Ей, аз не съм близ до тебе, Влад. Ами експлоди... Не, я ти кажа експлоди, се чуват от този, бе. Ела. Педера. О, не. Кон ми, бе. Емет.
колко си, бе? Аз съм химнат. Ти кога не сяла, човек? А, нали късваш, слезеш. О, не! Аз направих голяма грешка. Ти да си в грешка. Долу мадразвиш, защото го правиш, ти в момента няма кивка, ако правиш, спри да го правиш. Хайде, хайде ми не отстрани. Няма ли това тримки номера, съм съм пас? Не домай. На-на. Си бакав тим ти е бъл. Тък въобще аз знае, ако си имаме между другото. Знам. Ееееес! Добре, че са фотката. Не, няма, не, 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 че са фотката. Ай, ще направи за две копчета, шенцена. Си фолайран. Живот, не, половин. А двете половин, къде и ко прави за смене, бе майсот? Ще ти пласи да се обратиш, ще виж. Господи. Аз мислях такова, не бяха като скаш. Има младеж. Страх ли бе? Там тук се може. Бах ти страх ли така, как бях аз без нищо ще купя. Слабако е, слабако. Димна. Ай, ласка, ласка. Мамо! А, да! Ей, толкова много добре. Буквално има само зоните по силко мини и дърво и това е камък и животно. Нищо има това. Обикарам просто. Ау, ти ме оплаши. Брат, изкачвам се с вода и си някакво, понеже понякога игрът се гличва странно и ми такова хитбокса в блок, защото брат и ми взе кръв. И си към дос, както дос кога сваря да дойде така. А. Но аз нямам нищо от антилита. Бам! Така, можеш да натаковаш дупката между гото. Аз не тъждам, ти не можеш знаеш. Аз не тъждам, ти не можеш знаеш. Ей, зайца и ба майката шаша. Аааа, не, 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 ясно. Майка. Как тук му влезе? Не давам. Чувам та, чухте стъпките! А вя ли ма? Не, ама ти чух стъпките, че не са тук като ги. Трапа, позволен ли? О, зависи кафе. Чакай, ти имаш 3 сърца, не, не, не зависи кафе, не е позволен. Имаш 3 сърца. Не. Слеш. Пак се катя куда взето. А, там си. Ти тук си в камуфлаж, ние честно отивам на синьото. Дай ми крафтинг тебе! Дай ми крафтинг! Добре! Много далеч път. Мятай.
Още не съм дал откъде. Какви са ти координатите, вика ми? Минус 162 на 200. Минус 162. Не съм наблизо. Е! Какво наблизо ли съм? А, компаса почна сега вече, е добре. Разпугвих се. Брат, кажеш координатите и зикам какво? Както го е ни пигна. Не то знам къде си, обаче чух фол деймич. Няма да го правят. Приятел. А, е така и че ме убили. Добре, бе! Приятел же ме и какъв сте, бе? Приятел, ще викаш? На никой. Какъв шанс да направи този клъч? Направи го. Ай. Не, не го направих и бавам съм. Дейм, о-о-о. Ютуб? А, Ти беше, ти беше много бързон. Имаме един въпрос. Падна пълно високо, пълно чулмър, и ако служа лодка и падна върху нея, ще им вземе ли ходзимича? Имаш някакво... Ако... Не знам как ти го обясня той. Ако сложиш лодката, обаче задържиш спейс, нали, докато падаш, задържаш спейс и слагаш лодката, нали, ще скочиш, няма... Ама не знам дали още работи тези мотика. Какво е това, бе? Ти можеш да отблокваш всъщност. Да, не те знам, защо ще отваш. Защото... Ще забравих, че може. Ще за яко, ама... Бата, ако мълцираш, буквално съм бип. Бях на ръба и ако мълцираш, падам в карате ви, кой слово да имаш. Верно, да. Не се. Буа! Браво, браво! Боже, по-чи... О! О! Но! Беше близко. Та въпрос е, деша мало целя. Слаш лодката, но той и такова ще надолу. То той ни не ми взема в лодеч. Не, никога не взема. Какво? За бухе. Къде ще? А, what? Какво е? Какво? Аз съм бъркан. Ами аз съм бъркан, защото чух някакво... Все едно някой чупи или слага листа, брат, поглеждам и застан. Какви листа, бе?
Не, той... Оф, много тъп в момента, ама нямам да кисме. Спили, че ти си сбърля, аз съм без. Аха-ха-ха, не. Може да бях. Какво купаеш, ти продаш ли какъв? Купай ми повече, аз мога да куля. Какво купаеш, бе? А, е, нищо е, бъдка се, защото нещо са тези, които кажа да са. Мозъка ми спрява секунда. Аз искам ще ти гледам. А, ес. Ах, как бы уж начал тянуть. Ты бишь ноус. Меня питаешь ли ма? Не. Не. Скажи, я себя то питаю маску. Получается, твой дня маска. То фиг-то много гада, ме. Майка чей. Воу, купаешь тука? Думца, страска, шанса не он, блин. Буксер так и сделал. Как закатив на голове. Трябва на блокчета. Кучля? Не. Технически не. Технически падна. Не, ты беше гонуста. И ако по... Да, добре. Ясно. Не, че нещо, ама... Ау! Ай... Ау... Какво? Чуш да е хубаво, кожа да е в гаста. Ясно, кожа, обаче е така нещо. Ебах ти, чунко. А, я сипи, майк. Не. Да, кого мислиш толкова? Станалото музик. Съсетих се кача нагоре. Аз те видях между другото. Аз те видях като... Не, не те видях като гадеш, обаче те видях не е в тази. Имам също с тебе. Не се получи както искам. О, не. О, не. О, не.
What? What, man? What? Oh my god. Не мисс этажей 10. Какво? What? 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 Нас мост скачан. Тут слишком. Не успел его избить! Есть, нет! Вас дупу-то, брат!